стабилно представяне на варненци в отбрана през първата част. Грешка сега обаче в защитата на ЦСКА, възможност за Черно море. Нарушение на Густаво Босато, който е играл с ръка, и директен червен картон на стража на червените. Армейците остават с 10 души на игрището, но и без своя страж, който ще бъде заменен от Димитър Евтимов. Гледаме отново към тази ситуация. И непростимата грешка на Сейни Санянг. Уеслен Жуниор в последствие тотално прегазен от Густаво Босато. Освен че игра с лявата си ръка, не е позволено отвъд пределите на наказателното поле. Бразилският страж на централния нападател на гостите ще трябва да бъде откаран с линейка към близко медицинско заведение, където да бъде сериозно проверено неговото здравословно състояние и проблемите, които са възникнали от тежкия удар, който получи Уеслен Жуниор от Густаво Босато. Атанас Илиев на мястото на Уеслен Жуниор. Димитър Евтимов в игра. Густаво Босато изгонен, а Тобиас Хайнц, струва ми се, ще бъде заменения футболист. Може, струва ми се, в тази ситуация да има сериозни дискусии около поведението и на самия Густаво Босато, тъй като да, Уеслен Жуниор очевидно щеше да стигне пръв до топката. Въпросът е, не се ли изисква в подобни ситуации от вратарите да намалят скоростта си на придвижване в заключителните няколко метра, най-вече за да избегнат подобни моменти, при които един допир до топката да коства на стража или неговото оставане на терена, или попадение, или изключително тежък удар по здравословното състояние на неговия съперник. Извини се, Густаво Босато, на привържениците на ЦСКА в момента, в който напускаше пределите на терена, за лошата си преценка в тази ситуация. Голям процент от вината обаче е на самия Сейни Санянг. Оттам вече и непреценените действия на Босато в последните метри преди да доближи Уеслен Жуниор на изключително голяма скорост Густаво Босато. Вероятно, разчитайки и облягайки се изцяло на късмета за това, че ще играе с топката с друга част от тялото си, не с ръката, връхлетя Уеслен Жуниор. Е, късмета! Не бе на страната на стража на ЦСКА. Късмета определено не е на страната и на Уеслен Жуниор. Първите промени в двата лагера са принудителни. А подобно на първото полувреме и втората част, струва ми се, ще завърши с солидна порция продължение към редовните 90 минути на матча. Да, от тук насетне ще бъде интересно да проследим какво ще бъде поведението и на Черно море. До момента привидно приел ролята на тим в